И здравейте хора, аз съм Итака БГ Gaming. Днес с вас ще играем в Subnautica. Извинете, не мога да го произнеса. Малко съм болен. Играта е безплатна в Epic Games, се пуснаха до 27 декември. Не съм играл играта, искам да кажа. Гледал съм точно един клип, за да знам за какво се разправя. Разправя се, че ние сме водолаз. Не водолаз точно. Ние сме в един кораб и нещо ни удра и се разбиваме в водата и да. Вот. Още като отворим картата с начало, виждаме, че имам 4 режима: оцеляване, свободен режим, безкомпромисен режим и творчески режим. Ние ще пуснем на оцеляване. Окей. Нямам търпение най-сетне да играя тази игра, откакто видях, както и видях. Защото мен ме кефят такива игри, survival игри с оцеляване. Кефа, че има български език, поне те пише български език, защото повечето игри нямат български и на английски. Започваме. Аре, коста. Да бе, извините. Дето следете някакво виж. Явно ние че бе. Окей, явно изстрелваме се явно от кораба, мисля, че не съм сигурен. Да, изстрелваме се от... къде той избухна. Чува стреснат видиш. Мисля, че сега започваме. F8. И за какво трябваше да го пустим това? Ако чувате шум, извинете ме. Това е майка. Карай, по-като ще го взема. Но мога да го взема. Така се върви. Сега ще топче. Явно всичко изгоря. Имаме си таблет. You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck. Значи стапко махаме и го пускаме. Тук имаме нещо. Гласов дневник. Да, вече ти го почетах. Това извинете, бъркам къпчетата. You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice. Оборудване сечива. И да. Какво е? Тук ще трябва нещо. Тук имаме шкаф. За който си... Опа.
И още няма го изпълня. Дайте да го ставим на това. Тук излящи копи се остават. Тук имаме аптечка. Внимание, тезна. Виж, окей. Горе, бе, дайте да се ходи горе. Прави се. Това е яко. Окей, ние сме в океана. Сава сред океана. Рибки. Къде корабът? Аврора. Яко име, Аврора се казва. Явно тук няма хора. Преди казаха, че няма. Колко направих? Много се казваш. Че може да кажа, някаква се кихлина гъба. Ще да имам там дена сега. Рибка, искам да взема рибката. Рибка, взех рибка. Още една риба. Риба бейхур. Явно да се риба бейхур, другата не знам. Може ли да влем? Кислородът ми свърша. Явно тази игра е като рафт. Само че бе са хубава, която да последва. Дайте да се сготви храната. Това е радиото. Да, ще се сготвя храната в радиото. Какво е? Сечва. Плавателен мехур. Окей, значи то се прави от риба мехур и силиконов каучук. Дайте първо да се изготви посолена храна. Трябва ли сол за да я направим солена? Дайте сега да ги изготвим. Много яко. Бъдещето е яко. И вода. Явно сега имаме храна и... Дайте да се изготвим. Какво е? Тук да се глуткаме. Стой. Дайте ви тук има някакви си части. Това са метални останки. Не мога да я хвана, карай. Тук е много яко. Много яко графики има. Който Не, ще ме захапа. И кислородът ми свърша. Окей, няма да слизам вече до... Ще ме захапа. То мога ли да вляза? Да. Радио. Ако ядем храната, примерно... Окей, излезе следата. Не, крафта не е заре. Метални останки. Къде бърз достъп, премествай. Доста място взимат тези метални останки. Окей, явно тази риба се казва Заркел, без... Забравя как се казва тук. Те и двете се казват Заркел. И риба мехур. И платен мехур. Окей, както виждате, има доста в тази игра. Аквариум. Ето как трябва да се прави. Дайте се мордем да видим какво може да се прави. Добре, няма влизам много дълго, понеже видяхте коста. Тук има още метални останки. Счупване на...
Ще взема металите останки. И ущупи Is an скала. essential component of all power equipment. Your probability of survival has just been increased to unlikely. Окей. Plausible. Тук има нещо. Водопад. Що не мога го взема? Oxygen. Добре, как ми се разваля таблетът ми чу? Бъде ще го яко. Метални останки. Искам... Ще... А, не, ще ли ми да не взема? Ок. Какво се правят с тези метални останки? Ще да кажа, че останки. Окей, такива ми някакви са. От металните останки явно се прави титан. Не знам за кой служи. Дайте още. А само тук ли може да справим нещата? Много добре. Тръба... въздушна помпа. Който и... А кой трябваше тука? Окей, второ степен системи. Непровокаем шкаф. Правим с някакви работи тука. И аз не знам какво правя. Дайте оставим шкаф. Ако пия вода. Не ми се зарежда. Как да го поставят в шкаф? Окей, явно не знае. Спасителна капсула. Маяци. Чертежи. Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planet fall. Окей, някакви си, усещам някакви си неща от кораба Аврора. Как трябва да го правя? Къде се слагат ли? Шкаф. Дайте да вкараме шкафа в шкафа. Той ще се вкараме. Искам ти. Но яко, че се... Филиер, че нещо няма, били. Беге. Няма ли как да спия? Как това? Плавна въздушна помпа. Мисля, че разбрах за кое. Ека е, да. Сега тя трябва да е по-по-по. Ето това е мега яката луната, бе. Вижте само колко яка. Нали това е луната? Карай, за мен е луната. Къде е луната? Тогава трябва да е Марс. Била много по география, мисля, че се учиха тези неща. Така че, косинурка. Не косинурка.
И сега. Мисля, че ще трябва да направим тия капсули да радиоидат реакция. No. Не. Не бяха. Но. И сега трябва да чакаме като стане. Окей. Пишете в коментарите какво е сечивото. Какво е това сечиво, къде се намира, ако не спеше. Второ. Не работят. Какво работи в нас? Окей, трябва да се направи второстепени системи да ви сечива фенерче, батерия с такова. Нож за оцеляване. Окей, ще трябва да се направи нож. И някакъв строител, скенер, електрожен. Скенера е за скенерът е явно за да получаваме чертежи. Тук е бутилка, плавници, аптечка, дарогасител, тръба. Мисля, че ще ни трябва тръбите за урази по водоплан. Може да ги имам някакво нещо тук или... Ела тук, че се огаря. Взех я. Това е мега яката игра. И вижте само каква е яка графика. Дайте да се сготвим да не умрем от глад. Хора, като цяло това от играта. Доста ме кефи играта. Доста се якичка играта. Ако ви харесал клипа, оставете един лайк, абонирайте се и пишете в коментарите на кой искате да играя. И какво беше? Пишете в коментарите ако искате да играя, предлагайте. И дали да продължа да играя на тази игра. Има птичка. Две птички. Окей. И това беше от мене, хора. Чао.